Или А минус Б вече е 22. Тогава А ще е 22 плюс Б. Ще дойда тук и ще заместя. И ще получа 22 плюс Б плюс Б. 36, 2 пъти Б. 14, Б 7. Нали така? Което пак е противоречие, защото искахме Б голямо да е сбора само от 4 числа. Ако А е равно, ако от тук А е минус Б е 0, значи А е равно на Б, значи А е равно на Б и е равно на 36 делено на 2, 18. Следователно, за А равно на Б равно на 18 има възможност, за да е най-малко, най-малкото такова число да е ето го. Две, 8, 8, 16 и 2, 18. Нали така? Две, 8, 8, 16. Вече ако А плюс Б е равно на 54, числото става по-голямо. И ние спираме до тук, защото искаме да е възможно най-малкото. Нали така? А госпожо, 2 плюс 8 плюс 8 не е ли 18? Даде 18 плюс 2, 16 плюс 2, 18, ние искаме да е 18. Не го довърши.